благодарност на Учков, нали, който игра страхотно. Наистина, днеска Ники Учков направи страхотен матч срещу едни млади момчета, които физически са много-много качествени и знаехме, че ако така ги подцениме, мога да си набият като нищо. Видяхме вчера с Иран, доехме да гледаме, че едно малко подценяване срещу тия момчета може да стане голяма беляда, защото наистина са много силни на сервис и нападение, но радвам се, че изиграхме много концентрирано, така да кажа, този матч и от първата последната точка взехме инициативата за всички геймове, което беше важно за нашето класиране, защото имаше вариант да станем и четвърти, когато бяхме падали днес, така че някой писка, че вече сме се класирали и всичко е, нали, окей, ама не беше така, затова е хубаво, че под напрежение изиграхме един много хубав матч и зарадахме тия фенове и чакаме утре развитието на Полша и Иран и разбира се, последен матч ще дадем всичко от нас срещу Полша, нека по-добрия победи.